И здравейте на всички! Аз съм Долов и днес ще играме Skyrim. Съжалявам за предишният ми клип на Skyrim, че там нещо микрофонът нещо ручеше, но сега дърно да съм го правил. Дърно се чувам добре. В този клип ще ви покажа няколко мода в Skyrim. Този мод, който виждате, е Deadly Cardboard някакъв там. Мога да, ако се сетя, да пратя линк за този мод, ако се сетя. Напишете ми в коментарите да го правите, че аз мога да забравя. Този е много готин за мен, много ми харесва, защото изглежда бронята много по-хубава. Аз преди тази броня беше без този ресурс, пак с тази броня въобще не я харесвах. Но сега, когато служих това, доста ми харесва. И виждате всичко, и оръжията са променени, всичко променено. Ще мисля този клип да ви покажа два мода. Първият е този, вторият може да е пак ще бъде с върклак, този път върклакът ще бъде бял, а не такъв черен. Ще бъде малко по-такъв различен. Сега първо ще ви покажа този мод и после другия. Така. Сега имаме при тези гиганти тук. Така. Ще убием един гигант и друг гигант ще убие за върклак, ама не виждам друг. Това точно така ще го килнем това. На ти, бе! Ще ме критикуваш ти, бе. Скок! Е, така па не става. Цак! Окръка. Абе, комплит. Останава. Добре. Това мога да бъде за клипа. не слушай клипа да се пише, защото дракон, но не знам дали ще стигне времето. Защото ми дава програмата да снимам по 10 минути, като снимам. То дракон няма вълбана. Искам да се бия срещу да бъде стане. Ама то дракон вика, ма ще идва. Това ми дава по 10 минути, затова няма да се бия с него. Мисля да се превърне в върколак. Мисля да се превърнем. Така мисля съм. Нека слезам от хълмчето. Да, слезам от хълмчето. И скок. Бом. Аз съм служил един сейв гейм, съм си служил и затова имам толкова много кръв. Имам по... Аз ще ви покажа. Имам по... Виждате колко много кръв имам. Това е един сейв гейм. Напишете в YouTube или в Google, където си искате от двете. Напишете Skyrim Save Game. Той Save Game ще го намерите. Пише 100% Save Game. Така мисля вече да се превръщаме в върколак. Така. Сега ще го видите как изглежда бялия. Така изглежда. Сега изведнъж стане тук. Така. Този доста ми харесва. Ето така изглежда. Само че очите му са си червени. Не знам защо не можах да ги оправя. Не можах да ги оправя. Ето сега си биме. Те ще бъдат много лесни. Когато в този човек, като ви бият, имате такова. Май ви се отразява раните. Май при мен не се отразява. Те служи някакъв текчер пак май. Или скин. Така. Виж колко лесно се трепат тия. Така. Оп, лека, бе. Нещо спря да ми издава. Прави се. Я да викам. Така. Така. Това ще го набахтиме. И така. И да, хора, мисля това да бъде клипа, аз бях Долов. И да, много да ви е харесало, абонирайте се и чао!